Аз съм Георгос Николаидis и занимавам последни 15 години с лов, с лък. Разбира се, строи всичко сам. Със съжаление е много трудно тук в Европа да имаме добри специалисти, да помагат с оборудването и както трябва да построиме на тези новите компаунд лъкове и за това трябва да научи сам. Не е като пушките, които може да купиш от магазина и веднага да излизаш на полето и да почнеш да гърмиш, да ловуваш. Тук е много по-сложно и нищо не идва монтирано и готово. Разбира се, имат много специалисти, колкото може да правят добра подготовка, но не на детайли за всеки един. Лъкове, тези новите компаунд, сега ще говорим само за ловни, не за другите, за спортна стрелба. Всяка един трябва да е правена точно за човека, който ловува с нея. Затова е много важно разни детайли, които ще видим, да станат точни и коректни. После, разбира се, ще имаме разни малки корекции, но няколко неща са много важни. Много пъти може да говоря и да сравни с пушките и оптики. Както строиме една пушка, карабина с оптиката, оптика трябва да е точна, монтирана. Точно е тук с тези лъкове. Не е толкова лесно. По-сложно е. Трябва повече време и много детайли. Добре, имаме този лък, този от Matthews. Модела е Phase 4 на 33 инча. Този 33 е колко дълго е от аксел до аксел. Ще говорим много с английски думи, защото всичко идва от статите. Добре, първото купуваме, извадиме от опаковката новия лак, най-доброто, защото е нашето. Да видиме ако всичко е както трябва. Няма да има сериозни забележки. Много пъти, разбира се, как товарят, хвърлят, може да е счупено някъде и идва един много важен момент – снимката. Детайлни снимки тук на тези неща, които има повече механизми. Защо това? Защото може нещо да промениме много сериозно. И нямаме никой, който да е близо до нас, да има опит и да каже как трябва да върнем. Повече пъти тези лъкове идват регулирани почти до 90% за използване. Но, разбира се, идва до нас, нашето и трябва да стане както трябва. Всичките тези инструменти са на инча. Трябва да имаме важно една база. Трябва да имаме една маса, чиста. Първото, мерника. Тези новите мерници са като оптики. Може да регулираш дистанция. От другата страна имаме една стрела. Най-важното. Това е като куршум на пушката. Без това може да ловуваш. Трябва да намерим къде точно тази стрела да стои. Така. Няма никъде пишено. Тази стрела, разбира се, не може да стои тази сама. Трябва да има рест. Стойка. Трябва да монтираме на лъка. Годините минаха, трябва оцеля. Всичките фирми имат някакви спецификации, къде трябва да монтираме това. Не завиваме до край, защото може да трябва да преместим. Стрелата се стои така. Как ще намерим точно къде трябва този място да бъде? Едното място, което е много важно за лъка, е тетивата. Трябва да е точно инвелирана. Колкото по-точно може. Целият конструкцията е инвелирана от тетивата. И сега как да намерим
този точно място. Имаме друго инвелир и пущаме тук на стрелата. Този трябва инвелирано с този дългоре. Имаме един маркер, хубаво да е бял, да намериме този място. И правиме тук една точка. И с това, защото това трябва да е 90 градуса, с стрелата гледаме точно къде падна. И както може да видите, ние сме точно където оправихме точката с маркера. Трябва на този място да осигуриме едно въже, както казваме, D-loop. Реста оставяме така. Стрелата, освен тялото, един много важен елемент е ног, който ще дойде тук на тетивата и ще държи стрелата. Този е от най-важните неща. Това е като куршум, който идва след патроника на цевтата. Там е като мястото не е както трябва, имаме проблем с точност. Трябва да провериме преди да монтираме моделът, който ще използваме. Трябва да решиме, разбира се, какви стрели и какви нокове. Защо? Защото е много важно, няма да е много тясно тук и да влезе много трудно. Когато ще почнем да гърмиме, няма да е лесно да освободи и пак ще губиме на точност. Това трябва да пробваме, трябва да е нещо така, както виждаме, да върти, от другата страна не да падна. Трябва да осигуриме, когато ще почнем да дребнаме тетивата ще прави един ъгъла, когато ще дойде до нас. С този ъгъла, както разбирате, ще хвана този ног много тясно. Не искаме да стане така. Затова искаме да пуснем отгоре и отдолу малко парче от въже. Има много техники. Правим долното 3 пъти, 2 пъти отгоре. Да дойде тук. Така. 2 пъти отдолу. Още пак същото. Правим малко бързо, няма да губим време. И един път отгоре. Режаме тук. Много внимателно, когато режете, когато използвате запалка, защото ще видите, ще използваме много запалка и няма да горите тук тетивата или да режете. Много, много внимателно. Всичко е синтетично и лепи. Тук трябва внимателно. Същото правиме и от горната страна. Може да видим тук. Тази е по-тясна. Вижте колко трудно влиза. Не трябва толкова трудно. От другата страна, когато ще почне да гърми, това ще стане малко по-тясно и ще работи добре. Сега трябва да има малко играчка горе-долу, защото кога ще напиваме тетивата, ще прави ъгъла и това ще хвана. Идваме на другото, който ще правиме от едно парче въже, малко по-твърдо, защото от тук ще дръпнаме тетивата. Трябва да казваме, с тези нови компаунти използваме нещо като спусък, не с пръстите на ръка. Трябва спусък. Тук правиме така, да стана широко така.
Запалката палиме. Да стана така, като топка. И малко така. Готово. Трябва да завиваме така, от една страна главата да е от тук и от другата от там. Не е много трудно, много лесно е. Тук на ръка, хванаме така, на ръка, не трябва. Но едно важно, искаме сега, колкото може сега, да уточниме това. Да стане колкото може готово. Пак на ръка и готово. Сега от другата страна, от тази минахме от тук. Тук, от там. И както може да видите, сега последния идват от тази страна. Ще правим много малко това, защото когато ще натискаме, ще увеличи. Колкото по-малко може. Така. И на ръка. Може да използвам един инструмент, който е специален за тази работа, но може и на ръка. Не е нещо. Пушваме тук вътре и даваме малко. Достатъчно. Не е много. Това е достатъчно. Това е готово. Пробваме пак с нока. Играе малко. Толкова трябва. Милиметри. Не е много. Идваме от тази страна. Режаме малко повече. Много внимателно тетивата. Правиме така. Както много. И с запалката. И това е готово. Може да проверим, ако насадката, нока е много тясен, така да видим, ако може да освободи лесно. Ако не може да освободи, не е добре. Тези нови рестове може да регулираш наляво, надясно и горе и долу. Горе и долу правихме, защото мернихме тока 90 градуса. Да правиме ляво и дясно. Тези настройки са началните. После, когато ще почнем да гърмиме, ще пробваме как. Но, по завода казват дистанция от тялото, който е райзер на английски, и центъра на стрелата трябва да е 2,06 см. Тук е точно. Гледаме, трябва да мерниме на тази страна и по-вътре. Да осигуриме това. Ние сме в центъра сега. 2 см. Не трябва да преместиме нищо. Много добре. Гледаме всичките тук болтове да са стабилни. Този рест как работи? С този кабел хванаме някъде на тези други кабели от лъка. Както дръпнеш тетивата, това идва и стабилизира стрелата. Когато оставяш тетивата и стрелата почне да лети, и стрелата минава. Тази синхронизация трябва ние да оправим. Ако видите, тетивата има сервинг. Същото е тук, на този място, на този кабел. Монтираме този част от реста
където почна сервинг. Трябва да регулираме реста. Кога трябва да падне. Ако видите от тази страна има две линии, трябва една да дойде до тук. Точно там. Ако не успееме и синхронизация е или по-ниско малко трудно, но да стои така, реста няма да падна на момента, който трябва и перата ще опират и ще развалят не само перата, материал, но целият изстрел. И не само това. Е много опасно и за стрелецът. Защото цялата система дава много сила и много мощ. Трябва много внимателно на тези детайли. Как сега ще строиме това? Дребнаме малко по-надолу. Кога идва тук? Ще пробваме пак. Този е много важният момент. Трябва да е синхронизирано. Точно е. Да монтираме сайта. Има много различни модели. Тук това е класическо. Това е същия, като модел и влиза така като пикантини. Това е маркетинг, реклама, много неща. Ние ще монтираме това на класическо с 2 болта. Много внимателно, не трябва много силно, защото всичко е алуминово и може да развали нещо. Разбира се, много добре, ако има някой специалист, който да знае да монтира и да прави всичките тези неща и после вие да ходите заедно там на мястото, магазина, работилница и да пробвате. Сайта е монтиран, както на оптика на пушките, не е построено. Няма зеро. Трябва сайта да е точно монтирано и инвелирано. Пак гледаме тук да е точно всякъде. Първо трябва базата на мерника да е точна. Сега е всичко е точно тук. Равно е тук, там всичко е наред. Тези нови мерници, оптики за лъкове, имат 3 аксис, които трябва да регулират. Единият, както разбирате, е ляво и дясно. Това е първия, first axis. Другото е това да е регулирано ляво хоризонтално. И другото, трети аксис, third axis, е нещо, което много хора не могат да разберат, но тези имат. Когато гърмиш на наклон, или ти си на цакалото, или има наклон, или горе, ти си ниско и гърмиш горе, трябва и това да може да регулира. И това как стана? От момента, ако имаме база, имаме инструменти, дигаме лъка така, осигуриме само тук не може сега да е инвелирано, само тук да има центъра и гледаме инвелир вътре на мерника. Мерникът, всичките имат инвелир. Първи аксис, тук има центъра и гледаме. Къде е това? Трябва малко да преместиме. От тези 2 винта, всичко е алуминово, трябва много внимателно, не трябва сила. Много трудно може да намериш частите, всичко идва от Штатите, много забави да дойде в Европа и всичко е много скъпо. Затова внимателно, не трябва да бързате, имате време, тези неща един път сте правите. Сега играе. Гледаме, това е точно в центъра, гледаме и това да дойде. Те са важни неща, много важни, както оптиката на пушката. Толкова, не трябва много.
Сега трябва да видим другото. Ако видите, трябва малко. Добре, точни сме си тук и това е равно. И сега пробваме най-последния, третия аксис, който е много важен. Може с този инструмент. Както казваме, въртиме нагъла, имитираме един изстрел от цакало. Има малка разлика. Играеме малко с мерника. Повече пъти тези, които занимават с спортна стрелба и мерници, които е за спортна стрелба, няма толкова този аксис, защото тези постоянно стрелят наравно. Но за ловците е много важно да монтираме диоптера, пипсайт. Трябва преса да омекоти тативата. Какво е пипсайт? Колко голямо трябва да е това и колко малко? Не трябва да е по-голямо, да видите това да е много голямо и да видите около, защото не можете после да правите да стане точно. От другата страна не трябва да е много малко, защото ние сме ловци. Повече пъти дивеца идва или много рано, или много късно. От тук не може да мина светлина и няма да може да видиме мерника напред. Трябва да е толкова и много пъти може и малко по-голям да е по-добре за нас ловците. От другата страна, колкото по-малък е, толкова по-точно може да видим отвътре и да сме по-точни. Но това е когато ние сме вътре в някъде има светлина. Ловците повече, пак на инци се говорим сега, използват 1/8, 30-32, 3-16, нещо така. Не е много малък. Когато правим така прясно, без да гърмиме, пускаме стрелата на лак. Не правим без стрелата. Защото ако нещо се стана, губиме тук контрол и стрелата и тативата излезе без да има тежест, както е стрелата, може да чупи цяла конструкция. Добре. Сега монтирахме, но не знаеме колко високо трябва да е. Тук, там, не знаеме. Това за всеки един е различно. Разликата е тази, от този момент до окото. Трябва да осигурим с въже. Много лесно тук. Има пак разни неща. Всеки един на YouTube ще види как го правят. Но според мен трябва да е нещо просто, лесно за всеки един. И ако искаш да махаш, много лесно да го правиш. Един път отгоре, един път отдолу, един път пак тук, един път отдолу. Вътре от пипа до мерника. Това е високо за мен. С ръка долу. Може да видите това върти. Това е нещо, което ще говорим, ще видим. Как ще правим. Същото пак. Пробваме пак. Още малко. Разбира се, не може да гърмиме така, ще играе. Трябва да осигуриме. Режем едно парце. Аз ще правим малко бързо. Долу. Минаваме така. Един.
Оставяме нямата преци и сега отдолу. Четири-пет пъти. И сега ние сме отдолу. Отиваме от горната страна и правим вътре. И сега това идва тук. И тази страна. И хванаме това, цак, и дребнаме, не е много силно, толкова. Хубаво стана. Същото правим и отгоре. Искаме да преместим тези две места малко по-долу. С ръка не може. Взимаме този едно парче от този дилюб, който правихме. Един-два пъти. И с него натискаме надолу. Вижте как премести. И въртим малко. Толкова. Ние сме готови. Може да пуснаме мишената да гърмиме. Всичко имаме. Дилупа, пипсайта, оптиката и реста, разбира се. Идва сега момент за пробва. Но преди визуално първо да видим някакви неща. Както кажаме, тези са компаундбор, синтетични. Работят с тези камови, които въртят. За да работи оптимално и двете трябва да въртят на едно и също време. Как може това да пробваме? Първо ще пробваме визуално и после ще пуснем на пресата да видим на детайли. Как ще видим визуално? Всяка фирма има разни елементи, които може да провериш. Матюс има тези дупки. Може да видиш визуално кабела как минава на дупката. После отиваме и долу, на долния и гледаме същото. Трябва да минава точно където е горната. Ако имаше, например, разликата и кабела беше така, когато ще пуснем тативата, няма да въртят на едно и също време. И това, когато ще я оставиме, първо горната, по-късно долната и това няма да има добър резултат. Много важно е, защото този е като на мотора, работи всяко на едно и също време. Не е като BMW, това е Porsche. Задължително трябва да имаме някаква преса, който, разбира се, не е нещо ефтино. Може всеки един да прави нещо сам, но не знам колко добър е като майстор да прави нещо. Пресата какво прави? Какво правим с тативата и това дава сила на две страни. Тези лимпове, тези са лимпс, тези са камове, всичко е на английски. Тези са лимпс. Дава сила и разбира се е като даваме сила на тативата. Много сигурно да сме, защото това цялото е много мощно. Сега малко с ръката хванаме горе, е като натискаме и даваме. Достатъчно. Първо видяхме, пипа беше малко криво. От момента, който имаш преса, лесно може да въртиш малко тетивата. Тук са много важните първите снимки, които правихме. Защото тук махаме тетивата. И нещо стана, губихме, звъни някой на телефон, отиваме и върнаме и не помняме сега как да стане и какво, кой е.
Сигурно той, който звъни на телефон, не знае какво да каже. Отиваме на снимките и гледаме, това беше така, от тука. Сега не дигаме телефона. Преди да пуснаме, гледаме всичко, кабели, татива да е вътре. Да сме сигурни. Държиме. И оставяме малко. Оставяме. Добре. Почти. Разбира се, преди, както монтирахме пип сайта на базата, беше по-лесно тук. Да пробваме нещо. Ние купихме един лак с някакви спецификации, който искаме да е мощен 70 паунда. Как да провериме? Задължително взимаме стрела. Всеки път. Тази е спусъка. Тук. Това е точно 70 паунда. Точно. Всичките искаме малко да правим и тюнинг. Чувстваме, гледаме YouTube, искаме 80-90 паунда, не знам какво да стане. Фабрично това дава до 70. Ако искаме фабрично да стана повече, трябва да смениме лимпове. По-широки, по-мощни, но знаеме, ако ние можеме на 80, ако има някой приятел, може да пробваме, но нямаме. Сега искаме да правим малко тюнинговане това, да стана 72, да стигна до 74-5. Как може без да смениме части сами? Това не е нещо, което аз препоръчвам на всичките, но ще показваме как може да стане. Но не трябва много. Не е най-доброто, но може малко. Това как ще стане? Трябва да знаем как работи цялото това. Това работи с тези кабели, които натискат тези камове, въртят и дават сила на тетива. И трябва тук на тези неща да дадем малко. Какво? Трябва да въртиме малко тези кабели. Но не трябва много, защото, както гледаме тук, до сега е няколко въртяни. Не може да стане като топки това, защото после ще имаме проблеми. Може да режат, когато гърмиме. 1, 2, 3. Това казваме е тюнинговане, не е за всеки, добре не е да правиш. Същото трябва да правим и от другата страна, на другия кабел. 1, 2, 3. Трябва да казваме, много неща променят сега. Много неща с това, което правим. Първо, видяхте тук въжето от реста. Защото ние въртихме това цялото. Това е сега променено. Реста сега не е синхронизирано както трябва. Каква друга промяна има това? Сега стана по-кашо. Тетивата стана по-дълга. Сега имаме малко по-дълъг draw length. Колкото повече дадеме, толкова по-дълъг стана. И скорост, който ще има повече, е от това малко по-дълъг. Не само от сила. Специално на този лак може да бутнем повече. Но не с тези кабели, но с тези части тук. Да въртиме тези кабели. Но тези кабели, ако искаме да въртиме, трябва да махаме цялата камове, да излизат, да въртиме, после да монтираме. Не, за сега, според мен, не трябва. Не трябва. Сега ще пробваме да видим колко паунда е. Беше 70. Айде да видим сега колко е. Според мен ще бъде към 72. Гледаме тук. Е точно 72.
Тук имитираме, както казваме, какво правиме с ръка. Тук са тези места, които ще дойде да опира до кабели. Този ще дойде тук. Искаме да видиме на същия момент, когато това опира кабела, горния да е и долното. Ма на същия момент. Има малка разлика. Този не опира, другото опира. Не работят заедно. Много важно. Какво трябва да правим? От момента, който е толкова малко, може първо да гърмиме няколко пъти и когато го говорим няколко пъти, сигурно 300-400 изстрели. И после да провериме пак. Но според мен е добре да оправиме от началото. Как може да правиш това? Това стана, защото пипахме кабели. Трябва кабели да дойдат там, където бяха. Не цялото. Ние казахме, тази не беше на същия момент. Това е доста техническо и само с опит може да разбереш и да знаеш как. Тази страна не беше както трябва. Трябваше малко повече. Трябва или да дадеме малко тук един пъти, или да освободиме от другата страна, според мене препоръчвам да освободи. Да дадеме първия изстрел. Избрахме стрелата и мишената е прозореца на съседа. Не. Трябва да имаме една мишена. И няма значение колко далече ще бъде мишената. Първи изстрели може да са вътре в апартамента на 2-3 метра. Но сигурно трябва да осигурим мишената да е за тази работа, защото тези лъкове са много мощни и трябва да държи стрелата на мишената. И разбира се, безопасност. Мишената трябва да е пак осигурена, да има стена отзад, няма да има прозорец, няма да има хора, като пушката. Трябва да сме много сигурни. Гледаме, мишената е 2 метра. Сега пробваме да видим ако всичко работи. Едно много важно, това е нещо друго, не е техническо, на лъка, е формата на стрелеца. Трябва да е добра. Каква говорим форма? Не говорим тялото и колко му трениране. Как хвана лъкът. Защото ако не хвана добре, всичко може да промени и да имаме, разбира се, и някой инцидент. Например, да мърда много от ръката стрелата и тетива да удари и краката. Много внимателно. Тези са, казваме, пак са много мощни и сериозни. Не за деца. И всичко работи добре. Нямаме звук странен, нещо странно, реста падна както трябва. Не интересувам сега да оцелиме сендера. Да правим пейпер тест. Какво е това? Ние ще гърмиме реално на мишена, но вместо мишената и нас е едно парче хартия. Трябва да видим как минава стрелата от хартията с пера, цялата, да видим как реза хартията, перата. И оттам може да разбереме ако стрелата излиза прав от лъкът и отива до мишената. Ще легнем малко тук, защото нямаме много място. Не трябва подалече от 2 метра. Тук е много важно да имаме добра форма. Не да играем с ръката, с задното. Всичко ние трябва да сме перфектно като машина. Иначе и малко да мернаме ляво, дясно, как ще има резултат на хартията.
Ние сме много добре за първия изстрел. Може да видим както е почти дупка. Според мен не трябва да пипаме сега. Аз ще гърми пак да видим, ако ще мърдаме малко ръката, как ще увеличи там рязане на хартията. Стрелата влиза, не лети точно право, лети малко долу и дясно и влиза така. Затова реза, тук може да видим перата, реза там, така. Разбира се, не е много, но пак може да разберем. Ще пробваме да гърмим малко по-високо, да видим разликата. Може да видим повече. Стрелата влиза тук и отива там. Тук са перата. Резе така. Това трябва сега да променим първо мястото на реста. Трябва да почнем да играем с реста. Както излиза перата, стрелата отива дясно и малко долу. Първо трябва този да правим реста малко ниско. Този долу да увеличи, защото излиза така. Високо. Трябва това да излиза долу. Дясното трябва да дойде така. Дясното трябва малко по-наляво да дойде равно. Тези неща трябва да променим сега реста. И това трябва доста време. Този рест е механичен, няма много детайли на регулиране и трябва малко време. Но ние сме на добра посока. Когато ще решиме стрелите, тогава трябва сериозно да гърмим и да правим пейпер тест. Тези стрели само един сега взехме и само да видим хората как работи. Да приключим за днеска, защото показахме много неща. Сигурно много технически повече са, много детайли, но стигнахме на един момент, който успяхме тази машина, този лък, Compound Bow, да работи както трябва. Сега е време да излизаме от апартамента и да почнем да тренираме. Искам да кажа тук за следното. Разбира се, мислиме и трябва да знаем много теорията. И колкото повече да строиме тези нови машини, както повече трябва да работят добре. Но, ако не излизаме навън и не тренираме, да разбереме как работят, къде гърмат и после, разбира се, да излизаме, да ловуваме с тях, не може да разбереме и не може да стигнахме до момент, който оптимално работят и за какво купуваме тези лъкове. Тук имаме, например, почти две генерации, имаме един доста стар лък, това трябва да е към 2008-2009 година от Hoyt. Малко различен, по-каш, но концепция е същата. Тук имаме един доста нов, 23-та година от Matthews и едно чисто ново от Hoyt, последния модел, но няма значение колко по-ново, по-красиво, с повече
газари горе, едно и също работят и когато ще дойде момент, ние трябва да сме толкова тренирани и опитни и с този стария лък не имаме същия резултат, как е на най-новото. Приключваме за днеска, много техническо, но сигурно ще продължиме, ще имаме и друг част за нещо много важно. Много важно. Това, което ще стигна на мишената, на животното, защото тук говорим за лов. И това е стрелата. Много сериозно, много важно, както куршумите и чашми на пушките или на карабини. Добър път!